Дери Сити срещу Другеда, още един матч от първенството на Ирландия. Прогнозата ми е единица, плюс над 1,5 гола общо в мача, около 1,50 е коефициента. Дери Сити е на трето място, но няма победа в последните си 6 мача за е здраво, докато гостите са един от последните отбори в класирането и смятам, че тук Дери Сити ще трябва да излиза от кризата с категорична победа. Единицата е твърде ниска, за това добавих и над 1,5 гола.